И здравейте хора, това съм аз и тук до мен е Джордж 23, нали бе? Точно така. Охо. И той също... да, сега ще направим някакво оцеляване, да, навърх. Тук мястото е хубаво. Ето това къде ти затухлите. Къде си, бе? Ти къде? Да, бе, ето това. Аз не те видя. О, ти ще с това на Стив. На Стив ли си? Ето това, обърни се, човече. Я че си видя това, бе. Не бе, мани го не му дидиш, да ви. На Стив ли си? Да. Къде си, бе? Да видях. Не мога излезе. От си тъп имаш на главата с такова, бе. Ти си много. Лъжа, бе. Оле. Къде си? Ето, да копали дърво. Взими. Добре. Аз да копая. Събирам. Да, и това е новата версия на Minecraft. Сигурно се чудите защо не съм с текстур пака ми. И защото новата версия не го позволява, пък новата версия е по-яка, нали? Да. И какво да направим, ще съм си с обикновения, макар че свикнах с Соня. И сега ми е малко по-трудничко стоя. Някакво по-странно ми е и не мога да игра толкова лесно. И ще се състои или от два. То сервер ще се състои или от един, или от два, или от три епизода. Може и от 4. Да, аз ще седа тук един час. И само абонатите ми от 40 станаха на 35. И виновният заради това е Creeper Boss. Вчера го видях. И само обръщам се и го питам. От 40 абоната ми станаха на 35. Той седи ми се под хилка. Щех да слеза и да го смажа просто. Така щех да го налупам. Направо гати мошенника, баси слабак. И какво като има ги тия 60 абоната, ама ще видите колко бързичко ще му спаднат. На кой, на Илон? Да. Той как се казва? Илон. Creeper Boss в... И аз ви казвам, не са абонирайте за него. Той е боята. Изобщо не му са абонирайте. Ако щете на мен са абонирайте, аз гледам. Не ми е за едните абонати лайковете, колко само да играм тук с моите приятели. Аз даже ако през това време сам си играх, нали, не съм снимал. Даже аз и на тренировки не мога ходя, имам бая задължения, трябва да правим и не мога да. И обаче... 20 диаманта, няма да вариш 3 диаманта, бе. 20 дърво. Чакай, ябълка, секси, ман. Да, и тук имаш заешко. Къде? Човече! Какво, бе? Говоря, че има заешко, бе, не че има заек. Има заешко, редстоун. Заешко, знаеш как ми се бива. Редстоун, такова... Как беше, бе? Какво, бе? Изтеглете си новата версия, нали, ако играете на таблета на това. И извинете, но някакъв шум тук. Силно. Бе. И тук да бием. Овца. Ми трябва... Не. Защо никъде няма мина тук? Ще вървим на някъде на друга да търсим място, където е. Това че аз в другия сървър. Другия сървър колко такова имам. Ето е. Намери? Вали, тъжен. Събери това. Чакай, бе. Ти при мен ли си, бе? Не, аз съм тук събирам дърво. Човече, аре идви, бе. Така няма стане. Добре, бе. Мамо. Къде си? Намерих прасе. Прасет. Добре, върви. Не. Къде си? На къде си? Ето. Чакай. Ето тук има някаква. Видях. Ти си мина ли си? Да, бе. Внимай тук, че ако скочиш, ще си умре. Чай да видя къде. Тук има някаква мина, вер. Ти в нея? Да, ето. Идвам при теб. Чай си направя такова. Човече. Къде е това? Чакай. Трябва да събереш кабелстон, бе. Масата. Мен. Работната маса. Аз служи да си направя такова. Ти нали имаш дърво?
Оф, а чакай. Аз тук колко? 6. Така. Колко да си направим? Аз чуда кирка. Или да, кирки ще направим. По-ние нали надолу ще намерим още. Маганото, защо не може да се фърлят нещата в тази... Да, бе, я шибам. Как да? Могат. Могат? Могат. Как? Не така само задържаш на тях. Не мисля. Проби са ви. Стоя, верно. Къде не можеш? Защото си нали ти казах, беше на друга версия, човече. Да, верно, аз събрах. Как му назва водата по някой път. Намерих такова. Какво? Копай го. Извинете малко шума, не знам. Защо винаги кога правя клипове точно трябва да е шумно? Това не мога да разбера. Човече, тук е хубаво. Идви бе. Къде си? Я влез доле. Само да си на такова. Да, фърли ми малко такова, че аз нямам. Фу нямаш, бе. Кол. Абе, слез тук при мен спокойно, човече. Добре, че аз само... Човече, аре, че тук верно е златна мина. Бая, яко тук. Аз имам работна маса и правя. Само ще си направя печка тук да спеча айрона. Да си правя кирки. Човече, минаха 7 минути от клипа. Много бързо минават, аз това много съдреме. Заради това трябва да напоче. Направи го, бе. Казвам ти, че много трябва да си игра по-мързо. Къде мина? Ето. Къде бе? Ето бе. Да. Ще се. И тук си такова, аз отивам някъде. Че си събера такова. Ма не бе, човече, не дай ходи никъде. После мога да намеря. Добре бе, че си събера кол. Наред с този системки, може да се прати на новата версия. Верно? Да бе. Това е. Там с вратата, нали, къде ти го показвах, бе. Да. Човече. Аре, бе. Къде си? Че нямам такова. Виж, аз защо не съм свикнал. Ма ти? Къде? Не съм тук в началото. Си събирам кол. Да, ето. Ето тук отгоре виж колко много кол има, бе. Чакай, остави го на мен, ти си имаш. Ем си аз ми. В печката ти оставих айрон. Зами. Къде? Е там малко по-надолу. Вече събирам кол. Ма гледай да намериш. Тя не... Аз не съм при нас, събирам айрон. Айрон? Да. Ето, Сега. Ето тук. Ето тук. Добре. Ти ще видиш. Прилеп. Букуки от. Минах 8 минути и говори на глас. Добре. Секси. Що скъсвам. Пръсна да това. Баси тук, човече. Може. Усещам, че ще има много абонати този. Ще мои абонати. Дева, той Ивана си казвам. Какво ще го прави? Илан да, Илан ще видите. Иван, аз чук Иван. Отвече. Ще видите какво ще го А той ли са такова? Как от... А той се е отказал от твой... Не бе, той... Куст. Прави мръсоти и той ще види, що ще стае. Да стане лошо. Не мога го бия. Аз най-лесно. Аз вчера щех да го блъсна нарочно с колелото. Щех да му мина през кръка. Той се помести дълженчо. Добре, че готов съм. Мисля да отивам направо да си правя. Човече доста събра. Човече, бая съм слапа. Дълги просим човек. Бая силен. Къде отиде? Аз ли? Не. Чакай сега колко имам. Остана. Какво бе? Не ми казвай, че ги загуби. Къде съм ги загубил? Остана. Айрана ли ти го няма? Не айрана. Ми какво бе? Ето ги. Божито. Ще си направя още. Ти искаш? Не, аз имам. Ти си ги пази. Аз човече да знае, че съм някъде надолу. А тук има много кол. Не е лошо да се върчи, имам едно. Имам 2 стака и 24. Един стак и 24.
Това е много полезно да имаш. Спряше му. Чакай сега на къде е да хода? Чакам. Слизи надолу, па ние ще се намерим. Бе, Ето. Да, намерих. А вземи минато. Да. Вземи това. Добре, взимам. Печка да ползва. Да взимам? Да, бе, вземи, бе. Чакай, че... Ама се пази кирката, защото съм при теб и гледай да събираш айрон, чули? Да. Да мога да си правиш. Аз ще оцелям за теб, не знам. Да, бе, чакай. Ние ако сега не се намерим, после ще намерим. Аз ще намеря редстоун и ще направя компас и ще намеря. Добре. Ало, аз вече Там имам. където е печката. Вече имам една броня. Аз вече имам една броня. И... айрон, може да си направя вече. Може да си направим 39. Даже го Ето, надхвърля. намерих айрон. Така, добре. Събера. Аз съм ти оставял някой. Човече, знаеш колко айрон тук има, бе? Аз съм ти го оставял. Ти как мога да не го събера? Аз ти казвам, че ти ги оставям. А ти тук не си ходил изобщо. Абе, ходих, бе, нали бех, обаче не съм се отвърт. Къде си, бе? О, човече, как се казваше това? Добре. Я чакай. Има честове тук, бе. Върви, бе. Бързо. Чакай само да го изкопая. Абе, зарежи го айрона, бе. Дива, там има айрон, бе. Как беше, бе? Спаунър, да. Да, спаунер. Граби, бе. Така. Бро, аз човека съм. Бая си просто да дойдеш тук. О, може да си направим въдичка. И хляб намерих. Сега това, ако го щупаш, то ще стане. О, айрон. Да. И то доста. Хляб. Да, сте виждам. Такова. Как беше, не забравих името. Късметлия си, че не съм го намерил. Късметлия. Че не съм го намерил. Фърлям такива, сега ще го фърля това, че не ми трябва излишно. Да, бе, верно. Аз да събера ли това? Кое? Тестовете ги взема. Според мен няма. Трябва не знам как кажа. Айде да ги взем, че... Уя, гледай, преди. Това го чупа. Гледай, човече, колко е шибано. Го Няма щупа. какво е. Да. Как се чупи да те неща? С кирка. Да. Ага. Бая, такова ми даде XP. Човече, бая, съм добър. Как можах да го видя това? Това верно беше, бая, късмет. Ти пък как мога да не го видиш това? Човече, аз си казвам, че без тест от пака, нали, почти ми е бая сигурност. Я да го видя какъв че Аз го мах. Аз, нали, ти казвам, че заради новата версия бая предсакан. Ето. То на всяка нова версия всичко хубаво са маха, това много гадно. Те ще пака маха ли са? Да. Не могат да са слагали? Да. Тук влизам. И човече навсякъде ще ходи, бе, човек. Да. Аз отивам сега на някъде да видим къде не ще ходи. Човече, аз много мразя така. Чакай. Я стой там. Стой да ходим заедно, защото много мразя така. Сега става голяма мина. Знаеш какво ще стане? Какво? Човече, ако тук намерим диаманти... Аз ще намерим мой. Ние ако намерим диаманти, аз не знам дали ще ги купа, първо искам да намеря някакъв форчен. Защо ти? Ето те, Джош. Спри се. Къде си? Да, бе, видях. Ево тук. Аз отивам надолу тук. А ти си ходил тук. Да. Има ли нещо? Нищо. На къде не си ходил? Навсякъде. Навсякъде съм ходил. Ще купавам тогава да намерим. Аз го купавам тук. Не купаш, бе, ял. Защо? Ял да се катерим. Чета я и рано. Ара се катерим. Мамо, как ще да умра. Къде си? Ял се катерим. О. Аре, бе, това, бе. Къде мина? Но тук има едно пъти. Ага, да видя. Сега после ще влемат пак някакви мини. Не, даже Втори сега. или третия епизод. О, леле, вече. Да, аз верно, обаче. И леко трябва да съберем. Къде си на? Ето. То сега ще правя. О! Я гледай, що не ме... Изкопали го? Чакай. Да. Човече, аз... Днес! Ела горе ти сега. Се като са таковаш. Колко време мина? С 13 минути сме вече. Ела тук. Ял, на F5. Бързо. Още... Бързо на F5. Къде ми? Добре. Само ела тук до мен и кликни. Така. Не, тук е. Ето тук ще кликна. И чао, хора. Джош 23 ми души газа. И чао, това бех аз до другия ми клип. Чао.